Тоест, ако трите ти деца нямат телефон, те също са в риск от бедност. Това отговаря и на въпроса, въвеждат ли са някакви чужди политики. Реално унази стратегия, която се е прие миналата година в Евросъюза, между другото, самата стратегия, която написаха там, е написана на база на проучвания в няколко държави. Проучиха България, Румъния, дали беше и Гърция, ще излъжа, но 3 държави бяха. И на база на проучването, което са направили в тези страни, написаха стратегията за Европейския съюз и казаха, че имат таргет цел, таргет група, която трябва да достигнат. Това са 50 000 деца, които да бъдат изведени от риска бедност и да бъдат подпомогнати по някакъв начин. Сега това са, накратко казвам, едни много разширени дефиниции в тези документи, защото бедност за мен и за теб и за тях са нещо коренно различни неща. Твоето дете е в риск от бедност, защото нямаш достатъчно квадратура на отглеждаш трите. Тоест, ако трите ти деца нямат телефон, те също са в риск от бедност. Ако нямаш автомобил, който да е за нуждите на семейството, т.е. ако имаш примерно голф, тройка или четворка, но имаш 3 деца, ти не можеш да ги отглеждаш, т.е. те пак са в риск от бедност. Т.е. това са едни разтеглителни понятия, които се въвеждат в България. И на база на това нашия законодател започва да пише едни стратегии. Виждаме, че многодетните семейства са в риск от бедност, с 3 и с повече деца. Аз съм споделял, не знам дали тук в твоето студио съм успял, но когато ни се роди третото дете в Русе, социалната служителка няколко часа след раждането отива и казва на жена ми: ще се обадя на социалните, защото това ви е трето дете и има риск от това да го изоставите. Това е няколко часа след раждането на бяла българка с висше образование, която влиза да ражда в Аги Русе. Искат възможността родителя да бъде изместен и на негово място да може да се поставя представител от държавата, от общината, от НПО-то, с което работи с даденото дете. Тоест виждаме политики, които изместват майката и таткото. Ясно е, че 95% от българския народ ще бъде против това нещо. Пак казвам, няма значение ляв ли си, десен ли си, християнин ли си, мюсюлманин, какъвто искаш да си. Ти си против на това някой да ти отнема правата като родител и да те прави единствено и само финансов донор за своите деца. Защото това е всъщност целта на тези законодателства.